Вдъхновяващите хора предизвикват вдъхновяващи истории. Разказахме ви не една и две такива през последните месеци. Но, за да не се забравят, те трябва да се припомнят. Страст, бързи скорости, нелеп инцидент, воля и непоклатим дух. Това са думите, които най-точно описват живота на автомобилния състезател Бартек Осталовски. Едва 20 годишен, при старта на кариерата си, той попада в пътен инцидент, след който му ампутират двете ръце. Много от вас ще си кажат, че тук неговата история приключва, но точно обратното. В този момент младото момче се издига както феникс от пепелта. Това трябваше да бъде едно обикновено каране на мотора ми из родния ми град. Мой приятел дойде с мен. Когато завихме към главната улица, изведнъж една кола ми пресечи пътя и не можах да спра. Трябваше да реша какво да правя много бързо. Паднах с мотора и се хлъзнах по пътя. Успях да избегна бронята на автомобила. Мислех, че ми се е разминало, но встрани от пътя имаше стара мантинела, в която се блъснах. Изпаднах в безсъзнание. След час и половина Бартек се събужда в болницата и разбира ужасяващата новина за ампутацията на двете му ръце. Страстта към бързите скорости не ми позволи да забравя за какво мечтая. В този момент взех решение, че не искам постоянно да разчитам на помощта на други хора. Искам да се науча да живея самостоятелно. Започнах да търся информация в интернет как живеят хората без ръце. Един ден намерих видеоклип, в който шофьор с ампутирани ръце управляваше колата си с крак. Това бе повратната точка в живота ми. Разбрах, че трябва да се опитам да шофирам по този начин и на следващия ден си купих кола автоматик и започнах да се обучавам. Следва година труд. Първият път Бартек кара автомобил с помощта на левия си крак цели 15 минути, след което не си чувства ходилото с дни. Още много упражнения и силна воля му позволяват да кара по 3-4 часа. Научава се на дрифт и не след дълго получава състезателен лиценз. Така се превръща в единствения професионален състезател в света, който движи волана с крака си. Много е хубаво да се отличаваш. Това обаче изисква да продължавам да работя и да се усъвършенствам, не само като състезател, но и да развивам модификациите на автомобила, защото в моята ситуация това също е много важно. Състезавам се наравно с всички останали. Искам да бъда пример, че благодарение на упорита работа можеш да сбъднеш мечтите си и да вдъхна кураж на други да преследват целите си. Състезателната му кола има различни модификации, като специално монтирана спирачка, която той натиска с дясното си рамо. Следват много дрифт състезания и безбройни победи. Пътешествия по света, медийно внимание и признание от едни от най-големите професионалисти в спорта. Моето послание е никога да не се отказвате и да преследвате мечтите си, но разбира се да не забравяте да постигате целите си с малки стъпки и да помните, че безопасността трябва да е на първо място. Бартек определя състезанията като най-смисленото нещо в живота си, което му помага да се изправи от леглото всеки ден с усмивка и благодарност от новия изгрев, изпълнен с предизвикателства и емоции, бъдейки пример за всеки, попаднал в подобна ситуация.